На околовръстното шосе в София преди 10 дни. Това каза вчера вътрешният министър Иван Демерджиев. Тогава, както знаете, дрогиран и пиян помете кола, загина френски гражданин, а други двама бяха ранени. Полицейски автомобил се е движил по маршрута, по който се е движило въпросното Порше. Този полицейски автомобил най-вероятно е спирал дори по маршрута. Този полицейски автомобил е станал свидетел и водещите са в него двама полицаи на самата катастрофа. Но вместо да изпълнят служебните си задължения, те са направили нещо друго. Няма да изпадам в подробности, защото има образувано досъдебно производство, но е важно да се знае следното. Когато тази информация ми стана известна от дирекция вътрешна сигурност, тя незабавно беше докладвана от дирекцията на прокуратурата. Беше осигурен наблюдаващия прокурор и служителите от дирекцията го запознаха подробно с записите, които установяват тези действия. Те предложиха двамата служители да бъдат задържани за 24 часа, да се вземат телефоните и данните от телефоните им и да се предприемат неотложни действия. След като наблюдаващия прокурор се запозна с материалите, той не позволи на служителите да извършат тези действия, пое контрол върху въпросното разследване и не предупреди, че не трябва да огласяваме данни, за да не пречим на разследването. Сега по Viber включваме Михаил Главчев. Той е един от свидетелите на катастрофата. Включва се и в това да помогне на пострадалите. Добро утро! Добро утро! Вие видяхте ли тези полицаи, за които става дума и за които говори и вътрешния министър, а и прокуратурата в последствие? Видях ги, да. Видях ги. Бях едно момиче и така младо момиче и младо момче. Как се държаха? Какво беше поведението им? Значи момчето толкова не ми направи силно впечатление, колкото момичето изключително близко се държаха, буквално като приятели. Само че той даже и при приятелите има едно такова пристойно поведение, докато тук за мен беше доста непристойно, тъй като не може да си позволиш служител на реда, униформен, при извършено тежко мога да го нарека вече престъпление, тъй като имам повдигнато сериозно обвинение, да се държиш по този начин. Нали? Това меко казано уронва престижа на МВР. В детайли опишете, защото казвате непристойно поведение. Говорим за разговор с Любенов, Димитър Любенов, нали така? Да, то не беше просто разговор. То си беше чисто фамилиарничене, беше си така физическо потупване, кикотене. Това визирам под непристойно. Не е просто разговор. То разговор е нормално да водиш в такава ситуация. Нали? Изненадали ли ви това, което като информация излезе в публичното пространство вчера за тези полицаи? Включително имаше така съмнение, че може да имало ескорт. Разбира се, доказателства все още не се изнася тази посока. За подкуп стана дума, възможен, евентуален, не сме сигурни, доказателства се събират очевидно. Не ме изненадва. Изобщо даже съм изключително доволен от това, което чувам. Слава Богу, това опровергах се, нали, в смисъл моите очаквания се потвърдиха, не опровергаха, се потвърдиха. И тук чест прави на вътрешния министър Демерджиев, както мога да кажа и на прокуратурата включително. Даже така трябва да работят тези две институции, изключително в синхрон. Това е начинът, за да се разкриват и наказват престъпления. Вие правите ли аналогия с другия случай, който изключително много така ни вълнува и привлече вниманието? Говоря за катастрофата на Черни връх и Георги Семерджиев. Там имаше съмнение за полицейски чадър. Ами, права аналогия, абсолютно права аналогия. Само, че нали, тук сега ще сложа една запетая, че не мога да бъда сигурен дали става въпрос за лично-интимни отношения. Нали? Това е обект на друг тип разследване. Тук не мога да бъда категоричен в никакъв случай. Но абсолютно права аналогия, да. А полицейски чадър, вижте това, то като се каже пред хората полицейски чадър, те си мислят, че е обзета цялата система. Аз в случая мисля, че за такъв тип хора, както го наричат полицейски чадър, това е на ниско ниво. Съмнявам се на толкова високо ниво да има такъв полицейски чадър. Нали, това е хубаво да се отбележи.
Но доколкото разбирам, с вашите думи, по-скоро може би имало някакво познанство между момичето, цитирам, вие казахте момиче, жената, полицай и въпросния шофьор Любенов. Напълно е възможно, изобщо не го изключвам, да. Абсолютно е възможно. Нещо друго направи ли впечатление от работата на полицейски екип на място, освен този разговор? Ми мога да кажа, че съм изключително така възхитен от разследващия полицай, който дойде, нали, който вече започна да се запознава с материалите и да води целият доклад по тежкото произшествие и престъпление. От неговата работа съм възхитен. Аз затова и казах и в по-ранни интервюта, че съм има много достойни хора в министерството, които си вършат съвестно работата. Това е нещо, което най-така положително впечатление ми направи. За другото, бих искал така да се задържа от коментар, въпреки че в по-голямата си част по-скоро така колеги полицаи си мога да кажа, че си вършиха работата. Даже аз като им казах за темата, за която говорим в момента, това, което ми направи впечатление, те също се така възмутиха, но горе-долу до там. Се възмутиха от какво? От този разговор? От разговора между полицайката и... Очевидно много хора са го видели. Очакваме да се изяснят тези детайли, за какво става дума и наистина дали тези полицаи по някакъв начин... Даже имаше теза на адвоката на шофьора вчера, че може да са съдействали, думата не е съдействали, по-скоро помогнали да се случи катастрофата. Ами, разбира се, как ти като виждаш в какво състояние се намира водача на МПС и го оставяш да продължи така. За мен е, нали, не искам да дам квалификации, но това си е тип съучастничество. Нали. Има си компетентни органи, нека те да си, както и министър каза, тече разследване, нека да си завърши разследването, всичко ще си стане ясно. А помните ли кога дойде полицейската кола всъщност с тези въпросни полицаи на мястото на катастрофата? И трябва да ви кажа, че той първо ми направи впечатление, че имаше една полицейска, която подмина, после някаква друга дойде, нищо чудно да е била същата, която се е върнала. Но имайте преди, че тази ситуация, адреналина е доста сериозен и не можеш да обърнеш веднага внимание на детайлите, нали така, за да бъдеш сигурен дали за едно и също момента се става въпрос с отговора полицейски автомобил. Иначе от трите институции, нали, говоря полиция, лекари и пожарна, най-бързо дойде полицията. Което, между другото, тогава много така ме изненада положително, но може би се оказва нещо съвсем друго. След подадения си много говорим. Благодарим ви много за това включване в тази сутрин. Продължаваме да следим, разбира се, развоя на тези събития и разследването, свързано с тези полицаи.